Добър вечер, скъпи зрители на седмичното обзорно политическо предаване край Босфора по българска национална телевизия СКАТ. Започваме с първата тема по повод едно много интересно и престижно мероприятие, което се проведе в Истанбул преди няколко дни и по-точно на 21 и 22. Това е петата международна изложба, посветена на въпросите на ядрената енергетика и деветата среща, те казват на върха, на ръководителите на ядрени оператори и производители на ядрени реактори и всички съоръжения към тях. Виждате документални кадри от проведения форум, повтарям, в Истанбул, на 21 и 2 юни. С какво можем да запомним това наистина престижно международно мероприятие, тази инициатива в Истанбул? Най-авторитетни представители на турската енергетика и такива представители от чужбина, от Русия, от Китай, от Корея, от Съединените щати и защо страните лидери в ядрената енергетика изнесоха съобщения, доклади, съдоклади за бъдещите перспективи при създаването на ново поколение реактори. От турска страна аз съм така взел за пример докладите главно на двама авторитетни представители. Единият, ще го видим след малко, човека с брадата, трите минути покритието. Това е началникът на управлението за ядрена инфраструктура и инвестиции в ядрената енергетика към Турското министерство на енергетиката и природните ресурси. Въпросният господин, началник на това управление, се казва Салих Сара. От неговото дълго изложение съм извадил само следните основни моменти. В момента най-напреднал стадий на подготовка и на преговори се намира проекта за втора турска атомна централа след тази на Росатом в Аккую до град Мерсин на брега на Средиземно море. Преговорите се водят с водещи фирми и научно-технически институти и конструкторски бюра в Корея и паралелно с Русия за втората атомна централа. Планира се втората централа да бъде в района на град Синоп, на брега на Черно море. А третата атомна централа в района на Тракия. Тук правя една малка пауза и припомням, понеже съм в течение на развитието на тази тема. Преди 9 години тогавашният министър на енергетиката Танер Йылдыз в правителството с премиер-министър още Ердоган за първи път подхвърли идеята, която предизвика доста силни настроения и реакции не само в местната турска общественост, а и у нас. Става дума за проекта, който отново е актуален по думите на началника на управлението Салих Сара за втората атомна централа да бъде построена в района на Инеада,
съвсем близо до нашата граница. Това е района на Странджа в провинция Лозенград или по турчина на Каркларели, които са следили внимателно събитията, си спомнят за тези протести и у нас, и в района на границата, защото и не Ада е един туристически бисер, наистина, на брега на Черно море, в района на Странджа. На площадката, предназначена за втората централа в град Синоп, са завършени предварителните технико-икономически изследвания. Готви се доклад за резултатите, известен като физибилите. Повтарям, разговори с Корея и Русия. Що се отнася до третата в Тракия, водещ в преговорния процес с турските компетентни органи е Китайската национална ядрена компания. В същото време, паралелно се водят разговори с представители на Съединените щати и английски и френски партньори относно доставката и сътрудничеството при експлоатацията на така наречените малки модулни реактори. Заместник-председателят на съвета на директорите на централата АКУЮ Нюклеар, Антон Дедусенко, също оратор с свой доклад, заявява: до края на тази година се планира окончателно да приключат всички задължителни довършителни работи и настройки и изпитания преди пускането в експлоатация на първия реактор. Както си спомните, ние тук подробно обяснихме, разказахме за събитието от 27 април тази година, когато по видеоконферентна връзка Путин и Ердоган взеха участие в зареждането с горивните пръти на въпросния първи реактор. Остава открит въпросът дали, както беше обещано, твърдо обявено от Ердоган предизборно на 27 април, т.е. месец преди изборите на 14 и 28 май, че до края на тази година турската енергийна система ще получи първия ядрен ток от АКУЮ. Въпросът остава висящ. Дали края на тази година или малко по-късно. Русия била много доволна от установеното сътрудничество с партньорите от Турция. Разказвал съм ви, там към 300 души екип, специалисти, физици, оператори бяха подготвени в руски вузове и се завърнаха в Турция. Успоредно с това, много подробно ви разказах и за съмненията за турската ядрена програма за военни цели. Няма да губим време да преповтарям неща, които съм ви ги разказал, доказал, обяснил много подробно. И то не твърде отдавна, много скоро. Тук видяхме на видеопокритието от работата на този международен форум в Истанбул. Режисьора показа и този човека с, да кажем, за ориентация плешивата глава. Това е председателя на управителния съвет на... На председателя, президент на управителния съвет на промишлената палата в Анкара. Той се казва Саид Ардъч. И той съобщи за резултат от преговорите с неговите корейски партньори от Асоциацията на ядрените производители с инициали КНА,
господин Мин Чео Ли за малките модулни реактори. Мога да ви говоря още много, защото това е двудневен форум, международна конференция на високо ниво с много, много интересни прогнози и обяснение за сегашното състояние на турската ядрена енергетика и перспективите в близките години. С това приключваме темата развитието на турската ядрена енергетика и ще помоля режисьора на предаването да подготви, той вече е готов, това съм сигурен, с другата тема, изписана на вашите екрани. Драги зрители, няма как да не ви припомня с голямо удоволствие за изпълнен професионален дълг. Няколко предавания сме правили, може би на някои от турското посолство. Вече съм станал омразен нахалник с всички наши изследвания, изводи, прогнози за развитието на турския ВПК. И особено последно, по повод необяснимата, но в предаването аз ви казах как може да бъде обяснена, смяна от раз на досегашния кумир, вълшебника, професор, доктор, инженер Исмаил Демир, президент на Агенцията за военно-промишленото производство към турското президентство, на пряко подчинение на Ердоган. Изхвърлиха го без никакви обяснения и, както си спомните, казах ви, пращат го за генерален директор на един малък стар кремиковци, Кардемир, в град Карабюк, близо до брега на Черно море, в западната част на Турция. Обяснението е следното. Провали във всички планове, намерения и пропагандната еуфория всеки ден да ни представят. Абе, аз не мога да си представя как всеки ден нов образец на някакви неповторими, без аналог в световната практика, крилати ракети, космически ракети, танкове, за тия танкове, новото поколение Алтай. Подробно ви разказах, с кадри също, но в случая говорим за издънката, просто пропагандната лъжа за създадения вече готов изтребител ММУ Мили Мухаребе Учаа, който беше кръстен с името Каан, лично от върховния главнокомандващ Ердоган на един празник Технофест, който ви показахме. И там смешната поза, която я замазаха, когато той с хиляди усилия, подкрепен от трима души, успя да си прехвърли краката и да седне в кабината на въпросния самолет пето поколение, подпряха капака на кабината люка с една червена дръжка за парцали миене на пода. Тогава още ви казах какво мисля по въпроса. Въпросният журналист се казва Фатих Алтайлъ. Благодаря. Драги зрители, това не е някакъв новак, който тръгва тепърва по пътя на журналистиката. Този достоен човек, уважаван с име, повтарям, Фатих Алтайлъ, е на 60 години и вече 40 години е професионален авторитетен журналист във водещи турски печатни и електронни издания. Къде ли не е бил на работа той? Мисля, че последно е в Хабер Тюрк. Самото име ви говори достатъчно. Той има свое собствено предаване. Тука, само преди 4-5 дни, извинявайте, точно на 18-ти беше датата, той прави специално предаване
за огромната лъжа, наречена самолет пето поколение Каан. Какъвто самолет го няма. Няма го. Аз съм ви показал още преди месеци, как той трябваше на 18 март, така беше обявено, да излезе от хангара на собствен ход и да излезе на пистата. Какво значи на собствен ход, бе, драги зрители? Включени реактивни двигатели. Той трябва да има два. Оставете на страна, че те не са турска разработка и не са пето поколение двигатели, а са стари двигатели на още по-стари F-16, които вече излизат от употреба и в турските въоръжени сили. Когато говори господин А, това е другия голям измамник, който омайва публиката и вдига настроението на Ердоган. Лъжец! Темел Кутил се казва генерален директор на фирмата ТУСАШ за авиокосмическа техника. Това е някакъв пилот, който след това го смениха с друг, обявен за пилот-изпитател, който иншалах в края на тази година, и ви казвам точната дата, запомнете я, 27 декември тази година, ей, той е шмекер, професор Кутил, обеща, че този самолет чудо за първи път ще се вдигне във въздуха. Ами вижте цялата порнография, драги зрители. Теглят го, това са вече компютърни фантасмагори, знаете как се правят. Изтеглиха го на теглич, никакъв собствен ход, никакви собствени двигатели. След това го бутаха и наистина около 50 метра провървя. Тук се създава впечатление, че върви сам. Но, обаче няма никакъв живот в соплата на двата двигателя. Който е гледал как работят реактивни двигатели, ще си спомни как излиза топлия въздух и така нататък. Какво казва Алтайла за цялата тая пропагандна измама? Ще ви цитирам точно думите му. Не ставайте причина, обръща се той към всички тия, които видяхте, начало с главния конструктор на ТУСАШ, директора Темел Кутил, не ставайте причина за поява на празни надежди и мечти на нашите граждани, казва Фатих Алтайла. Не ги заблуждавайте с лъжи и фантазии. Тези, които не са съгласни с моите съвети и не се вслушат това, като казват, значи нищо не разбира, той ги нарича аптали. Аптал на български, глупаци. Показват ни на пистата някакъв самолет, движи се бавно и ние имаме на звука записа от предаването на Фатих Алтайла. Той казва и така с ръцете прави все едно, че е самолет. Прави тар-тар-тар-тър-тър-тър тропа по пистата. Уния кадри, когато го изтеглиха с теглича. Колелата на шасито се въртят. Но, аз питам, дали от действието на двигателите или от монтирани отделно и специално за целта моторчета. Не е ясно. Самолет, който въобще не може да лети, може би някога към 2030 година ще започнат полетните изпитания. Ако всичко се развива нормално, може би през 2035 година ще започват първите доставки за военновъздушни сили, след като самолетът бъде сертифициран по всички правила. Тъй като приключваме, имам още много да ви говоря за този самолет. Въпросния президент на ТУСАШ, Кутил, разбира се, беше командирован на 54-то годишно авиошоу изложение в Ле Бурже, край Париж.
където съм имал щастието да бъда. И го питат. Е, защо не докарахте самия самолет тук да го видят и да го пипнат хората, този, който показахте на пистата? Абе, ние искаме той да пристигне на собствен ход, след полет от Турция до Париж. Затова сега излагаме само реален макет в размери 1:1. Драги зрители, такава пошла модификация беше изложена преди 4 години на същото летище Бурже край Париж. Много добре помня, показвали сме ви го. Покрит беше с брезент, някакъв модел. Махнаха тържествено брезента, снимки, целувки, репортажи. Самия Котил признава на летище Бурже онзи ден пред журналисти, когато го питат малко неудобно, че все още не са завършени до край тестовете, изпитанията и няма заключение за състоянието на шасито. Ами шасито е точно това, което видяхте с колелата. И бордовия компютър. Затова казвам ви прекъсване 10 минути за новини и реклами и след това продължаваме във втората част.